Колко е допустимото закъснение за час в салон? 15 минути. Това е допустимото закъснение и прага на търпимост както за клиента, ако чака да седне на стола, така и за професионалиста, ако чака своя клиент. След тези 15 минути вече започвате да влизате в часа на следващия клиент и професионалистът не може да се свърши качествено работата. Затова, моля, спазвайте винаги уговорените часове. Ако се налага закъснение, моля, обадете се и предупредете преди да започне самото закъснение. По този начин ще имате възможност да презапишете часа и да се извърши услугата с нужното внимание, защото всяко едно закъснение от страна на клиента е за негова сметка. Аз като маникюрист никога не съм претупвала, така да се каже, клиентите, но всяко едно закъснение на дадения клиент съкращава от процедурата определени неща и това е за негова сметка. Дали ще пропусна скраб, маска или самата спа терапия за маникюра или за педикюра, това винаги е било за сметка на клиента, неговото закъснение. А от страна на професионалиста, той винаги трябва да се старае да се спазва часовете до минутата. Понякога се налага, има изключения, трябва да закъснее, но винаги се старайте да спазвате часовете. Това се оценява много от клиентите. Благодаря!